Хора, какво става? Днескашното видео ще играем с Tumble Guys. Не знам какво друго да правя с Tumble Guys, само мога. Ако има актуализация, ще цъкаме Roblox, например. Сега да влизаме в Tumble Guys и можете да ми намерите TikTok-а и да ми пишете някакви кодове за Tumble Guys, за да играем. Добре, иска да апдейтвам. Няма да игра на нея. Окей, ами тогава какво да правим, хора? Ще играя Schoolboy Runaway, не. Тя ми е скучна. Ей, сега се вършвам, като си мисля какво да игра. Хора, си довършвам Level Devil. Ето до това ниво съм. И ще се пробвам да си довърша. Нека да видим как се играе. Да, това подскачаме. Ония път свършихме тук и затова сега си... Ота! Та почва да се придвижва директно. Не. Стой, давай! Не. Давам. Не, имам план. Опа, така ще ги избегна. Колко пъти да натискам? Добре, айде, хора. Няма да се отказваме. И отгоре виждате бутончето. Не, стига, бе! Окей. Не, бе! Окей, Level Devil. Моля се да няма нищо! Значи, добре, вече знам къде са. И пред портала има едно. Не. Окей, пак умрях пред портала. Опа, сменям. Не, стига, мразя си живот. Добре, сега го отворих и вече знам къде е. И това го прескачам и сме готови. Минахме това ниво, сега това как съм минала. Аз летя! Добре. Тая игра не е възможно да се мине без да умреш. Окей. Как се минава това чудо? Още не разбирам. Тук се връщам. Сега трябва да има още някаква заблуда. Ще ме смажи. Да. Наистина много ми е скучно, хора, затова почнах да правя видео на YouTube. Не, бе! Много съм глупав. Сега там. Те се махат. И сега отиваме натам. Много съм глупав. Виждате колко съм глупав. Не! Защо се предвижва? Цъкнах един път. Тук трябва да се появи. Първо трябва да отида да го активирам. Не! Искам да пробвам нещо. Да, така е. Както си и мислех. И искам да пробвам нещо друго. Не, това вече не работи. Окей. И сега отиваме там. Се връщаме. Сега резачките ще ме отрепят. Окей. Моля ти са! Не, честно! Няма, тръгвам се. Чао! Не! Юдосвам тази игра! Забрай! Ей! Тъпа игра. Окей. Сега отиваме там. Се връщаме. Това ще идва насам. Само че аз скачам. И другото! Сега ще има някакъв трап точно накрая. Окей, спасих се. Продължаваме Level Devil, както видяхте. Добре, резачка. Не моля да прескоча, не. Значи трябва да съм хипербърз.
ме гони. Защо съм толкова бавен? Мразя с живота. Сега пак се изстрелях като в космоса. Ту. Значи знам, че ще успея. Ту. Сега ще ме изстреля като бързина. Трябва да прескоча. Така, прескачам. Цъкам това бутонче. Опа. Тръгвай. Давай. Ще успееш. Да. Добре. Сега тук ще се появи шип. Хора, можете да оставите по един лайк, защото аз не мога да очаквам нещата. Ей, сега ще дойда насам. Знаех си, братя, ще има някой шип. Окей, хора, нямаше шип. И също така ви показвам как се минават видеята, игрите. Наскоро ще има Geometry Dash World. Аз снимах едно видео, само че един мой приятел, той си го знае кой е, ми провали видеото и вече искам да го пребия. Буквално минах цялата игра за 40 минути. Добре, сега какво трябва да се прави? Скачаш. Уи! Ей, лъжкиня. Къде? Окей. Добре, това беше лесно. Може просто да скоча? Не. What the fuck? Yet! Какво? Какво трябва да направя? Трябва да Опа! Измислих чит. Добре. Опа. Моля сега да стъпя на неговите тука. Са тия само му се появяват. И чакайте да видим. Това са върнали. Нагоре трябва да отида. Окей, чакам го на брега. Сега трябва и това май е за заблуда. Сега отивам там. What the? Как се минава това? Добре, сега чакам това да дойде. Забравих. Окей, спускам се. Нещо няма ли да идва? Окей. Ту. Какво правя? Сгрешил, махам се. Чао. Не! Тука. Така, TikTok. Махни се на TikTok. Окей, сега май съм натам. Това отива натам. Не, скочи! Не, това последното трябва да... Чакам те 10 години, що те мразя. Опа. Скачам долу и сега трябва да скоча от това, къде ще излезе. Окей. Моля ти се това да е края. Окей, това е края. Окей, вече съм отивам на това ниво. Днеска може би ще минам само един world. Виждате колко напрягаща е левел девил и сега какво трябва да се направим? Не мога нищо да направя. Окей. Това трябва да е по... Да, разбира се! Няма как без трап. Тези нива трябва да са по-изи, защото е много. Окей! Хапи. Сега ще дойдат към мен, нали? Знаех си! Пил. Мразя си живота! Май
Чакай, стой. Стой малко. Стой малко, не сме се разбрали. Така. Окей. Добре, за сега са си малко лесни. Къде падам? Окей, не падам. Добре, скачам добре. Щиби дип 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 дип. Диби дип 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 дип. Май разбрах как трябва да се направи. Окей, разбрах. Добре. Аха. Не, там не трябва. Значи по-рано трябва да скоча, ей! Окей, забравих, че няма да умра. Значи и там. Аз трябвало да се върна, защото и това се отваря. Окей. И сега това е паркур отново. Ядосваме тази игра. Не бе, забравих бе. Ядосвам се много. Да! Не! Не! Окей, добре. Така. Минаваме паркура. Слабана реклама! Защо трябва да има реклами? Да! Ще ти убия живота! Кътна и то тъп човек. Моля ви се, дайте лайк! Моля ви хора, дайте лайк. Вижте колко са ми тежки видеята и не получавам и едно лайкче. Окей. Попочих са вече! Попочих са много! Добре. Пил, насрах се! Стига бе! Стига! Добре. Опа. Моля се. Моля те. Да! Яс бе! Айде бе! Добре. Окей, сега... Окей, тук трябва съм. Сега това ми се отваря. Окей, това по-скоро е много добър паркур. Много добър паркур. Не. Стига! Бях на милисекунда да го мина. Добре, трябва да съм спидран. Ту-ру-ру, ту-ду-ду-ду. Мразя си живот! Аре, убийте ме, бе! Убийте ме! Целия ми живот съкратихте! Окей. Тук. Айде бе! Yes бе! Айде! Добре. Това е невъзможно. От тук трябва да се мине. Да. Ха-ха! Натрихте. Видя ли бе игра? Ей! Стой бе! Кой ще ми се прещи бе? Сега ще излезе ли това? Аре! Така ще го направя! Ей! Не ме гони! Ядосана игра, ще поудея, разбрахте ли ма? Окей, какво беше сега? Минавам тука. Да. Дай сега, тича ми. И то се връща. Добре, хайде, след рекламите. Отново се завърнахме. Чао. Шипче. Опа.
Забрави го! И моля да скипна нивото. Вече го разбрах. И вие го разбрахте. Аре бе! Аре бе! Покажи се! Ай, чао! Оп, оп! Ей! Сега! Тичай! Как да го мина? Опа! Аре бе! Не, майко! Това е най-трудната игра, която съм играл в живота ми. Окей, сега идва! Натам! Бобрито бандито! Не е възможно. Вече почна да забравям, бе. Че моя мозъкът тънък е едно саламче. Саламчик! Дай ми салам. Опа. Не, бърз. Спринт. Не, мина го. Не ми дреме. Чао. Да. Не. Моля те! О май гад, какво ще има сега? Не! Ще би се побъркам. Не, това е последното видео. Това е последното ниво за това видео. Ей! Подрежда се правих, че аз забравих. Да. Окей. Ей, стой там, маниче. Показва се и аз така дожвам. Окей, сега идва големеца. Не! О май гад! Да! Айде! Не съм минал това ниво. Окей, хора. Ще минем и това ниво и спирам. Или поне ще се пробвам да го мина, де. Казвам, че ще се пробвам да ги мина, защото видяхте колко са дразнищи. Fuck. Окей. Добре, това е дразнещо. Бобрито бандито! Сега ще даде някакво друго. Ей! Аз минах първото ниво ли, бе? Окей, аз чудя за какво вече е друго. What? Това втори стейдж в едно ниво ли е? Окей! Добре, това е един стейдж в едно ниво. Окей. Не! Ще съкратя живота. Ха, майко мила. Ще съкратя живота. Окей, сега тук. Спидрун. Аре бе. Ей. Бил. Спидрун. Аре бе. Опа. Ей, така ще направя, бе. Ей! Окей. Ей. Спидрун. Окей. Не!
ду. Окей. Спидрун. Дюм, джум, джинг, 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 а джинг, гагаринг. Пинг, пинг, пинг. Мрази си живота! Let's go! Много яко песничка, нали? Да. Ту-та-та-та-та. Ту-та-та-та. А-пу-та-та. Ту-те-та-ту. Декатлон. Мегафо. Спидрун. Спидрун. Връщай се. Оп. Аре бе. Аре бе. Айде бе! Yes бе! Мяу, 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 мяу. What? What? Май трябва да вземам монетка. Да. Стълба от монетки. Колко хубаво. Как да го мина? Оп. Не. Последната те убива. Добре, сега стълба от... Да, стълба от монетки и пак умрях. Не, моля те, моля те! Опа. Ей, това се прави. Спидрун. Спидрун. Тежък спидрун правя аз. Опа. Ей, ей, ей! Полудявам и се подлудявам. Опа. Ако ти направя така. Хе-хе. Аре бе. Аре бе. Сега ще ми излезе някой шип. Тики-тики-ча! Вери, чип, мразя си живота. Какви са тия тъпчи? Тия тъпоти насрани! Опа, 3 пъти. Тия! Окей. Как да го мина, бе? Окей, 3 пъти. 3. Окей. Сега. Почваш напред. Окей, не трябва прекалено напред, но трябва да отида в него. Ми, ха-ха, ми. Хи. Колко забавно. Събудя съседите, не ми пука. Аре бе, какво ще ми направиш, бе? Опа. Оп. Отново не е реклама! Катинарче, постави го в часовника или в това. What's going on? Ръчички, да, ето ти го, бе. Какво забрави тука? Да, чупя. Please help me! Изключи го. 3 от 7 трябва. Трябва нещо да почистя. Какво взимам? Махам батериите. Окей, това е хубава игра. Чао. Брейни Пранкстър. Много брейни, аз съм възхитителен. Вижте ме, I am брейни! Ще се цъка на играта ми, майка ти, уай! Майка ти е добра! Майка ти е красива, знаеш ли? Опа! О май гад! Айде! Не се чувствам наред. Окей. Трябва да цъкна бутончето, нали? Да, чао. Сега какво?
Влизай! Излизай! Арбе! Ха-ха! Арбе! Това е подло! Трябва да вляза в кръшмата. Ей! Дай бутонче. Оп. Окей. Влизам. Аз не виждам, бе. Спидран. Трябва да спидран, нарикат мен. Тежко спидран. Много спидран. Окей, спидран. Оп. Спидран. Така се игра спидран. Защо паднах на шиповете? Бързо. Чао. Опа. Колко забавно! Колко е гнусна играта. Бързо. Окей. Не. Да. Не! Защо няма никакви чекпоинти в тази игра? Докато не мина нивото ли? Ей! Бързо! Това е моя шанс! Моя шанс! Как? Отключи се! Окей. Аз съм мистер Джениус! Реклама! Хора, завърнахме се. Тата потия. Спидрън. Правя сега тежък спидрън. И спидрънвам играта. Какво си, бе? Колело на късмета, резачка. Трябва да съм спидрънър. Те се оголемяват. Хей. Вижте ги тея. Окей. Трябва да съм умен. Моля се. Не ми дреме, скипвам го. Хора, явно аз разбрах какво трябва да се прави. Да ви кажа ли? Трябва да пръгнете. Добре да го направите това също като мен, както аз го направих. И най-накрая да скочите и да натиснете отново бутона за скок, че да останете на това и просто се спускате и влизате. Да, и аз го провалих. Айде, чао. Тръгвай. Последна игра, не докосвай бутоните. Али? Не, това е много гадно. Как се минава това? Трябва да прескачам бутоните. Хоп. Давай. Ще успея. Няма резачка, има резачка. Ще успея. Айде, бе. Светът. Левел Девил.
by Adam Corey. Part 2. Не! Искам ключ. 5 ключа искам. Към света. Искам натам. Натам искам. Не ми се смей. Дай ми да отида натам. Искам в нормалния свят. Не, дай ми в нормалния свят. Искам в нормалния свят. Ми явно трябва да ходя в парт 2. Стига, бе, брат. Вижте го как се подиграва и не мога да дойда в светът. Не, хора. Хора, до тук ще приключваме с видеото. Нека чакайте малко да видим едно нещо. Имаше ли аудио? Да, чуваше се всичко. И хора, до тук ще приключваме с видеото. Надявам се да ви е харесало. Да, нервите са много. Моля ви, лайкнете. Толкова много се трудя за Level Devil. 30 минути. 30 минути и 20 секунди. Вече на колко е. И 24. Моля да оставете един лайк и се абонирайте за канала. Съжалявам, че в началото не го казах. Но вие знаете какво да правите. А от мен, чао!